погледни ме в очите. Търтътъм! Здравейте хора, аз съм Марто KingBG и ние ще играем Survival Games с Дедо Кинг. Какво? Дедо Кинг БГ. Окей хора, отново сме тук. 4, 3, 2, 1, старт! Не, иначе за мене. Имагина, ще взема. Моля? Ела на тук, къде си? Да, следвам. Че път не спомням. Да? Не беше точно. Давай, активирай го, виж. Ох, yes. Активирай го тук, точно това. Що? Гледайте сега, дами и господа, как Дедо KingBG ще го даде светкавица. Довиждане, бро. Той не знам, че няма че вземе дори сърце. О, Дедо KingBG е ударен от светкавица. Как още си жив? Не! Скачай! Не! Тотка ти залах, че не взема демидж. Брат, какво? Фак. Не, моля се. Аз знам. Да, виж, има само едно сърце. What? Абе, брат, натискам си ме... Не, напълни сърце ще му оставя. Да ме веш? Моля? Има би едно пълни сърце. Окей, това е аз. Тук нещо се изпълти ли с това? Аз съм по-бълсите. Ела, къде си? Ще си идем парджолата. Ще изидеш парджолата? Парджолата. Да. Къде си? Ти къде си? За тебе. Първо тайната къщичка, което не е тайна, е в просто. Тайна къщичка. Къде? На Маймун БГ. Моля? На Маймун БГ. Маймун БГ ли? Маймун БГ. Ти не го знам къде. О, легло. Това да спим. Къде? Играл се. В едно легло ли, бе? Не. Колко легла има? Колко? 10. 10 ли? Окей, значи ще се разположа. На един накрая. Бъде къде? Идвай, къде си? Къде са ти? Не е таска. Ето, има 20 легла. Къде? Минус 0. 20 легла, минус 0. Значи 20. Оу, легло. Да, 20 легла, минус 0. 20 минус 0 е 2. Не знам. Не мога да смятам до 5. Окей, идвай да си лягаме. Чакай ми на горния етаж. Моля? Не, на горния етаж. Чето аз на горния само видях, то надолу не има ли? Чакай, имаше още една къща обаче със стол. Окей, идвай после. Те много фалшиви легла, бе. Вулкан, айде да отидем. Къде? Вулкан. Какъв вулкан, бе? Какви 5 лева? Къде си? Виж. И там е вулкан. Къде по-точно? Чакай. Следваме. Мъчка. Къде е този вулкан? Там по-напред. А това цялото е вулкан. Я да го видя, аз не само забелязвам. И аз. Ама това е истинска лава. Окей, къде са тия?
Масата на вулкан. Не. След това. Опа, меча ми, не ми взема меч. Няма, аз съм... Виж. Алон, Отдавна просто да бъде тук. Макси. Идвай. Вие са. Това е Спарта. Давай, още. Още. То дай след. Моля? То дай след. Ще върви по лианите или каквото е това. О. Къде падна само. Знаеш. Фак! Дяма. Къде си? Не имам перо. Виждам човек. Айде да ходим да го килваме. Да, бе. Моля? Аз тък му закачих при тебе и ти след. Не. Какво? Как ме убива по стената, бе? Ела слезва в водата, бе. Тък му се качих при тебе и ти. Да отидем там. Брат, почти ще умра. Съм год. Еми той и аз. Добре. Пещера, ела да се замутим, да отидем. Къде? Не мога да знам. Можеш? Може и без. Пещерата има чест. Няма храна. Спокойно. На едно бутче съм чумага. Тя ще застана тук, чуля? Скри се там. Скри се, ние сме пещерняци. То си идва. Ако те види? Видяма. Къде си ти, бе? Аз ще бъда тук, тихо. Дори. По-назад. Качи на черепа. Как поскочих сам? Нали? Умрях. Опа, да. Моля? Нищо. Ти ли ме уби, бе? Нищо. Сега ще спектирам. Това е набука, поне да има нещо да се гледа. Айде, давай късмет на дитма. Между другото, това коя игра ни, бе? Първата ли? Първата? Окей. Първняка. Моля? И аз ще може да ги изчакам тук. Нищо няма да стане, дали? Да се надявам. Аз мисля да ги изчакам. Той един си фана багажа и си тръгна. Той на мене ми подготвя. Да. Аз знам какво. Там! Това не помогна. What? Trollface. Не знам. Окей, хора, отново сме тук. Какви то се? Умут, бабут ли? Какъв е 26? Мисля, че в това клип този беше, ама не са същия скин. Мисля, че пещерняк. Че в моето. Той ще има повече епизода повече хора и ще победим. Ние винаги стигаме до 9 мача, нали? Нали? Да, винаги стигаме до 9 мача. Да. Ти поемеш за оръжие с мъчика ти? Така мече. Може ли Джина? Може. Дай. Веднагически за тебе съм бързо! Фъглям ти го. Благодаря. Те да има просто. Не, молета. Пожали ма. Що падна? И се дали друг там. Айде. Ела на спана силно ще има хора да кабине. Аз съм на малко сърца. То си има дъма меч, искам му дъма меча. Да. И аз искам самолета, ма. Той то същия ли, бе?
Ами не знам. Ама не Не, съм много сигурен. не е същия. Не е същия, да. Да. Дай нещо. Нагръбник? Нямам. Ток. Окей. Ток. Дадох си ток. Мисля, че този стои го покупнах да видях обаче. Това не е. Добре, да е, както и да е. Играч 7. Ще ги размажа там да само да умре на това. Само какво? Ако не умре на това. Ти имаш ли храна? О, не! Аз имам последната пак да свърши. Окей, виж, там има човек, дано той да има храна. Идвай. Давай. Дяла в тази библиотека. Или каквото. Те са двама, тим. Давай! Идвай, на тука. Не. Окей, аз убих единия, умрях. Давай. Поне му убихме единия. Окей. Окей, хора, отново сме тук. И някакъв... Едно, стос грозник. Стос омут бабут. Честно казано не му знам. Май. Не. Айде да го бием първо и после едно в едно. Тос меч е по-силен от този пошънка. Спи. Не, защо ме просна, бе? Ще изстрелям. Бе! Аз го бия с една проклета мъчика. Айде. Да, едно в едно е страшно. Изчакай. Изчакай тук да нодам се пане. Дай ват на гръбник. Виж ме това. Не се. Медиум. Окей. Колко така брони ти липсва? 2. Мене 2,5. Окей, напочваме. 3, 2, 1, старт. Ама ти си пак с по-силен меч. Много малко после. Идам, дай. Айде. Yes! Победих. И мисля това да е за епизода. Да ви след това. Ако е така, може да дадете палец нагоре. И така, вземи думите от устата, добре. Ела тук. Къде си? Що? Окей, както да е. И това беше от нас. Аз бях Марто Кингбеги. С мене беше... Дайте палец нагоре. Както и да е. Много сме лако не. С мене беше Тео Кингбеги. И да ви е харесал клипа. И чао!